Асен. Докато има хора като господин Асен, които така да вдъхновяват тези млади хора, българския фолклор няма да умре. Благодарим ви! Град Койнаре, община Червен бряг, област Плевен. Талантливи деца, това е положението. А сега, понеже чакаме последните две групи, хора, доиграли ви се и на вас? А? Да пускаме ли хората? Хайде, пускайте. Хайде малко да потренираме за до вечера. Учителите? Хайде, да е! Само да мина. Да мина. А, така.